Сега сме на пляж Санта Мария, близко до Хавана. И това е първият епизод от филма за Наско да се завърнеш в Куба след 30 години. Кажи, Наско, какво е Куба за тебе? Куба за мен е всичко. Мечта, плян, осъществени мечти. Куба е музика. Куба е една невероятна, необятна страна. Con una naturaleza tropical. С една невероятна тропическа природа, наречена омая или екзотика на тропика. Добре. А какво ще кажеш за музиката и за хората? La música cubana es maravillosa. La gente, el pueblo cubano también. Музиката на Куба, кубинската музика е невероятна, превъзходна. Хората също. Това ми харесва, че тая музика носи в корените си типичното традиционно. Сигурно е така. Добре, продължаваме с втори епизод в Хавана. Това е от Санта Мария. Seré un guajiro dichoso, a caballo vamos pa'l monte, a caballo vamos pa'l monte, a caballo vamos pa'l monte, a caballo vamos. Отново сме в Хотел Национал. Да. Защо сме тук? Хотел Национал де Хавана, де Куба. Най-емблематичният кубински хотел, най-модерният, най-богатият, най-добре обзаведен. Вратата на Куба, построена още през 1930 година. Всяко мое пътуване започва именно от тук, от Хотел Национал и завършва тук, което означава, че следва полетът на самолета за България. За мен Хотел Национал е най-престижният, най-хубавият. Това е моята първа къща тук, в Куба, още далечно. Хубава къща си имал. Имах, да, най-невероятно. Дай Боже всека му. Дай Боже, но виж, насреща е големия кактус. През 78, 85 и 87 година. Кой е голям кактус? Е този. Той все още съществуващ като едно огромно 12 или 15 метрово растение с много плодове. От него взех един от кактусите ми в България сега е неговият потомък. Отпред, пред океана е... Дай да отидем там. Нямам нищо напротив. Добре. Там е географската площадка, на която е нарисувана картата на Куба и в която първият ден, когато бяхме с тебе тук, ти ме направи една страхотна снимка. Отпред обаче имаше една огромна юка, която за съжаление с годините вече я няма. Какво означава юка за нашите зрители, понеже? Едно невероятно красиво растение, расте в нашите паркове, малко по-различно отколкото е юката тук. Но това, което се спомням, е това растение. Ето е. Тези отрязаните клони, те бяха просто насочени така нагоре, както е той. И винаги се смеехме с една от най-големите им приятелки Радка, с която бяхме тук в 78 година, че човек може да се блъсне в тях и вървяхме като в някакъв такъв невероятен оазис. Тук са невероятните китайски рози, много помпозни, много красиви. Много малко хора обаче знаят, че това е красив цвет. Има трайно само един единствен ден. След което той се отива, но за сметка на това става много приятен цвет. Хибискус, така се казва растението, или в България известно като китайска роза. Отпред океана. От тук се вижда крепостта Кастио del Moro. Отново съм национал
защото това пътуване до Куба тази година, ето е и географската фотография, свързвам с нещо много климатично за самия мен. 27 август. Навършвам 70 години. Това пътуване посвещавам на моят голям 70 годишен юбилей. Трябва да бъда благодарен обаче на нашата голяма певица Йорданка Христова за това, че когато ви позвоних и казах, знаеш ли, ти страшно много обичаш Куба, аз също обичам Куба, имам намерение да тръгна за Куба. Имах само намерение. Знаеш какво ми каза Йорданка Христова? Какво ти каза? Наско, тръгвай! Къде сме, Наско? В невероятната градина на Хотел Национал, където сме застанали точно пред едни огромни агави, столетник. Агави. Агави. Най-интересното за тях е, че независимо колко години ще растат, в един момент, когато дадат цвят, агавито колкото да е красиво, загива. Агави се донесох в България от Варадеро, което и до ден днешен е живо и е доста огромно. А също тук от градината на Национал се взех и мъничък кактус, който на няколко години подменям. И огромните кактуси, които са у дома, са именно от него. Но това беше през далечната 78 година. И сега те са в твоята градина в Сарамир, така ли? Те не са в градината, те са посадени растенията в сакси, защото в градината няма да могат да стоят на зимните студове. Да. Тук са много големи. Да, тук са огромни. И ти се спомняш последния път, като минахме през градината, взех едно мъничко от най-новите столетници, които за сега за първи път виждам като вид. И се надявам, че ще го съхрана и него дълги години да ми напомня за Национал, за Куба, за всичко преживяно и свързано с невероятно. Здравей, Наско! Здравей, Бето! Донде estamos ahora? Сега, в момента, ама в една от най-оживените части на Хавана сме, точно пред Капитолио, невероятната сграда на Академията на науките на Куба. Ляво от мен пък операта. За съжаление и двете сгради в момента се реставрират и не може да се види като цяло блясъкът, тяхната импозантност, която е невероятна за Куба. Обикновено трафик е невероятен, тук са и старите коли. Може би едно от най-интересните кътчета на Хавана е точно тук. Здравей, Наско! Къде си в момента? На най-невероятният булевард на Хавана, артерията на Хавана, булеварда на влюбените, булеварда, където океана се разбива в Себоруко. Още в далечната 78 година, 85 година, 87 бях един млад, 34 години, млад, влюбен, зелен, когато ходих в Маликон, гледах влюбените как се прегръщат, как се целуват. Беше интересно. Тих, гротно, стихнал. Виждал съм го с толкова изумрудено зелени води. Сега буреносен. Сега сме с Наско. Преди срещата му с кой? С Сусана. С Сусана. Колко години? 30 години си е виждал? Почти 30 години сме се
господин, едно голямо, невероятно приятелство и с неимоверно повишено настроение очаквам срещата си. Мислил ли си, че ще видиш точно тук в Куба след 30 години? Надявах се и много силно се надявах да я срещна, да я видя, да се прегърна, да я прегърна. Тая невероятна стара кубинска приятелка. Една невероятно чаровна кубинка, най-чаровната кубинка, която съм срещал като приятел в моя живот. Вълнуваш се, предполагам? Не само се вълнувам, ами адреналинът ми се покачи невероятно много. Какво очакваш да видиш? Сигурно в спомените ти Сузана е с лицето, което познаваш преди почти 30 години. Предполагам, че като характер, като човек е останала същата. Е сигурно като мен е малко постаряла за това време, но е съхранила оная жизненост и оня кубински темперамент, който беше присъщ за нея през цялото време на нашето приятелство за приятелство. Какво мислиш да кажеш сега, като я видиш? Какви са първите думи след 30 години? Сусана, обичам те все още много като приятел. Силно се надявам да те срещна, да те прегърна. Разкажи ми за това как си писал и не си получавал нищо. Значи, с Сусана се запознахме още докато тя беше студентка в България, в Вихи-Бихи. Най-напред познавах Мануел, бившия съпруг. И на един панаир в Кубинската палата видях... Коя година? Вече не помня. Видях една невероятна книга. Кактус и Otras succulentas en Cuba. Кактусите и останалите сукулентни растения в Куба. Помолях след като свърши панаира да я задържи тази книга, тъй като биолог силно ме интересува. И през следващата ни среща тя ми я подари, бях толкова щастлив, толкова одушевен от жеста, който тя направи с подаръка на тази книга, която до ден днешен заема почетно място в библиотеката в Църква. Добре. Ами, ще оставяме емоциите и всичко за след малко, когато Сузана ще дойде, кога ще се видите за първи път след толкова много години. До после. Оли! Знаеш ли колко се толкова най-вярната ми кубинска приятелка. Оли, аз те обичам много, много. А сега можеш ли вече да повярваш, че съм в Куба? С нощи не можа да повярваш. Не може ли? Съм в къщата на брат ти. Не можа. Здравей, Леся. Привет. Очень приятно. Ой, мне тоже очень приятно познакомиться с тобой. Возьмем тебя с собой и пойдем на Москву. Нет, я был в Бургас, Был в Бургас. София, Пьерос. Да? София, Иван. Знаеш всичко. Buenas tardes, buenas tardes. Толкова години са минали. Поне Ами, значи, 69-та за последно бях това, 25. 60. Аз за последно тук бях 87, когато Елда и ти ме поканехте. Ти знаеш ли да вече няма ли? Не е ли жива? Не. Миналата година умря. Он не знае абсолютно нищо. Беше много болно. Да. Значи Елда, след като аз се върна, след като аз се върна в България, 69-та година беше когато... значи 87 аз се върнах, 87. когато бях на гости на тебе и на Елда. Значи, 90-та година. 2 години се минаха, беше някакъв кучиски студ в Пловдив. Вървя загърнат в кожуха с шал, което за мен е много рядко да го сложа, нали? И вървя по главната и в момент, в който минава някаква жена около мен, нали? Може би бях напел 10 или 15 крачки и към но това е Елда. И сега аз му обяснявам. Porque en mis ojos
tienen lágrimas. Yo estoy muy contento y muy alegre porque Susana es viva. Ay, qué lindo. Разбираш ли? Значи, на този адрес аз съм писал поне 6 или 7 пъти. Той хубаво ми каза вчера, като отидохме вечерта, нали? Ми каза, че не е получил абсолютно нищо. Абсолютно нищо. Вие за последно бяхте с Маргарита Кантеро, мисля, че такава беше фамилията на тази жена. Другата кубинка, през зимата, когато се тръгна. Маргарита. Значи викам бе какво стана. Точно тогава дойдоха от нас по образованието. Дали не играе рисувата на тази годара или нещо друго, за да ни отговаря. Маргарита. Мисля, че беше Маргарита Кантеро. Много руса. Тя е в América. Съюз. Estados Unidos. В Америка, Estados Unidos. Да, в нея. От много години тя е. От много години. Наско, къде сме в момента? В момента сме на едно невероятно място. Как се казва то? Казва се хотел Коста Сур или Южен бряг. Последното ми идване беше през 1985 година. Така. Имах невероятното желание при пътуването ми през 1987 отново да дойда тук, тъй като имам един невероятен спомен, който нека да се остане мой личен, за себе си го паза. Една луда, безумна нощ Така. тук и за съжаление мое огромно, ние тук не успяхме да дойдем през 87 години. Да. 29 години просто пазя спомена за този невероятен хотел. Винаги, когато съм мечтал да дойда в Куба, съм си спомнял за три неща. Невероятната Хавана с митичния хотел Национал и Маликон, страхотният курорт Варадеро и третото, което винаги съм искал да видя, е Коста Сур. Затова с много голямо, огромно удоволствие ти казвам благодаря ти. Аз съм отново в Коста Сур. Отново сме с Наско, този път в къщата на Хемингуей. Искам да го питам, как от тук виждаш своята Куба след 30 години? Estamos en la casa de Hemingway. Да, наистина намираме се в къщата на големият славутия писател Ернест Хемингуей. В тази къща, в която той е написал своите разкази, най-почутия, който е El Viejo и El Mar. Стареца и морето. Как виждам Куба? По начин, по който е виждал и Хемингуей. Щом до края на живота си почти е останал да живее тук в тази къща, в която в началото е живял под наем, а след това е и почти е завършил живота си.
Много добре. Аз я познавам долината на Винялис и знам, че това всичкото, което го виждам е естествено. И знае историята на рисунката, която е от Белия дом. И съм много доволен, че отново съм тук. Добре. Уникални на праисторически животни, живели някога по тия места, на морски октоподи, но най-интересни са диплодокусите и тиранозавърът в средата. Така че е просто невероятно. Estamos en Varadero. Ето ни е в Varadero. 27 години съм чакал да се върна в Varadero. Не съм казал, искам да се върна в Куба. Макар че върнали се в Varadero, значи аз се връщам в тая Куба, която обичам. La playa de Varadero. Muy bonita playa. Toda Cuba. Най-хубавия плаж. Давай, Наско! Arranca. Si tú estás loca y yo estoy loco. Vamos a papá y papá malo de nosotros. Защо сме тук, Наско? Ами, това е La Playa del Varadero frente al Hotel Nacional. Хотелът Internacional. Хотелът емблема на Varadero. Хотелът емблема на курортния комплекс. Най-стария, но още го наричат вратата на курорта, защото някога, пък и сега, туристите, които пътуват с Куба Тур, задължително се явява спирка в тяхното присъствие. Тук плажът е по-голям, нали? Плажът е много по-голям, той е от бял, фин, ситен, коралов пясък, в който краката меко затъват. Океана е с невероятно електрикав цвят и можеш да го видиш през годините или бурен, или просто като замръзнало солено огледало. Толкова тих и това. Къде се намираме, Наско? В Varadero, в една невероятна къща, това е къщата на милиардера Понт. Вътре се хранят интериора с сватбените снимки, с мебелите на Гифон. Цялото му обкръжение е такова, каквото е било. Много е интересно. Предполагам, че за сега е затворена за посетители, но това е едно от най-невероятните места, които всеки турист дошъл. Здравей, Наско! Сега сме последния ден на Varadero. Кажи ми, ще ти липсва ли то? Винаги ще ми липсва и винаги, когато се мисля за Куба и за всяка моя следваща или бъдеща среща с нея, първото нещо, което ще ми представя, че трябва отново да дойда на Varadero. Затова в този последен ден, в който сме тук са малко човек. Как се вижда Varadero след 30 години? Varadero е най-невероятният кубински курорт, който се успее да се намери. При първото виждане, то се беше
курорт, в който дългата плажна ивица благодарен съм на Йорданка Христова за тая една единствена дума. Тръгвай! Която се оказа подтикът. Началото на моето невероятно пътуване тук към Куба. В моментът, в който вече наближавахме аерогарата, отново се чухме и тя ми пожела едно невероятно щуро пътуване. От тук мога да кажа на Йорданка Христова. Данче, благодаря ти, скъпа моя приятелко и скъпа почитателко на Куба. Благодаря ти за невероятното пожелание. Наистина това пътуване беше, може би, най-хубавото ми пътуване до Куба. Съжалявам само за едно, че не си тук, а отпред е Маликон. Да застанем на Маликон и да изпеем една от най-хубавите ти песни, посветени на Куба. Това е песента Безсъница, първа награда на Златния Торпей. Инсомнио. Нима в Хавана можеш да заспиш. Обещай ми, че когато дойдеш в Куба следващия път, ще застанеш на Маликон и ще изпееш тая невероятна песен. А що ми я изпееш, аз знам, че тя е била за мен. Това е невероятното пътуване до Куба. От тук започва, тук завършва. Скъпи приятели, които искате да усетите полаха на тропика, тая невероятна екзотика, да видите невероятната Куба, това щуро преживяване, елате в Куба. Това ще бъде едно от най-хубавите пътувания. Доверете се на Светло, нека той да ви бъде гид. Благодаря. Куба! Довиждане! Довиждане, Куба! Довиждане, Куба! До следващото наше пътуване. Довиждане. Алгундия, yo regresaré de nuevo. Por seguro. Adiós. Cuando tenga la noche entre mis brazos. Здравей, Наси, къде сме сега? Ами сега сме сред палмите, само че не нито в Варадеро, нито в градината на Хотел Национал, а у дома. Създал съм си моят свят, моята екзотика на тропика, с кактусите, които някога взех от Варадеро, които сега са потомци. И последната ми любов, столетникът, агавито, който взехме с тебе, когато бяхме в градината на Хотел Национал. Много съм доволен. Растението започва да расте и докато съм жив ще бъде с мен. Тук Куба бая нацъфтява в твоя двор, нали? Да, Куба е много разцъфтяна в моя двор. Знаеш ли, Светло, Куба ми липсва. Вчера си дойдохме и утре съм готов да тръгна отново. Сутринта звъннах на Йорданка Христова, за да я благодаря за пожеланията за приятно пътуване. Казах, че беше невероятно, че съм се докоснал до тая Куба, която обичам и че още утре тръгвам. И тя просто се засмя и каза ми, разбира се, че ще тръгнеш, как няма да тръгнеш. Куба си е Куба. Това беше нашия разговор. Enséñame, mujer del hechicero, navegar la senda que me lleva hasta tu cuerpo, amor, y hazme sentir con el